Уважаеми гости, ученици, родители, колеги, днешната ни среща е завършек на една година, изпълнена с много труд, много амбиции, цели. Днес празнуваме пожеланите успехи. Аплодисменти наистина до това. Научих се да чета, да пиша, да разказвам истории и да общувам свободно. Ученето на английски е трудно, но и забавно. За това благодаря на екипа на Британика. Не взех най-високия детски сертификат, Flyers, и много се е гордея от себе си. В Британика съм за 7 години. Тук е много хубаво и препоръчвам много хора да дойдат тук да учат английски, защото аз с учителите си не се отнасям само като учители, а и като приятели, защото те са важни за мен и наистина много благодаря за това, че те ме учат. Днес взех сертификат FC. Чувството е наистина вълнуващо. Фактът, че това е ниво английски, което е признато в цял свят, е наистина много удовлетворително. Дойдох с много добро настроение, с мисълта, че ще се прекараме прекрасно, ще се видим след лятото с приятели, с нашите страхотни учители. Днес взех своя Cambridge English Advanced сертификат с Grade A, с което много се гордея. Много съм развълнуван да опразнува връчването на сертификатите и преживяването е просто уникално. Пожелавам на моята преподавателка Британика винаги да бъде толкова добра към нейните деца и да преподава толкова хубаво. Пожелавам на всички успешна година и нека всички бъдем също толкова всеотдайни, колкото бяхме до сега. Бих искал да се обърна към целия екип на Британика и всичките учители, с които съм бил през годините, да им благодаря за това страхотно преживяване и за този път, който извървяхме заедно. Получавайки първия за някой от вас, а за други пореден сертификат на Кембридж, ви пожелавам нестихващо желание да поколявате високи върхове, за които мечтаете.